Айде да пробваме новата камера. Къде се включва? Не знам бе, брат. Е, тук май се натиска. Копче има, господине! Тук май. Не знам. Натисни копчето! Тука! Копчето! Ти има ли си GoPro? Абе няма, само му виждал съм. Ти да знам бе, става ли няма? Ви GoPro има ли Има ли сте? момчета ти нещо? А? Това си измамиката! А? Измамиката! Натисни копчето! То май снима. То снима бе. Снима бе, брат. Момчета. Свети червено, бе! Не бе, горе си. Снима. Снима емчета. Здравейте, приятели! При Бас е номер 1. Добър ден! Помагай на камерата! Помагай на камерата! Здравейте! Браво! Я Найден, да видим! Найден е, тук ли си, братче? Петре! Снима май, брат, да. Нищо, първият клип, добре. Айде тук всичко бъска! Всички наши фенове, при Бас винаги е весело, готино, усмихнати, позитивни, с добра енергия. Welcome!